Хей, малки откриватели, чувате ли? Декември пристига тихо като снежинка. Това е месецът, в който лампичките светят, снегът се усмихва и магията става 100 пъти по-силна. Да, наближава Коледа. Подаръци, смях, топли прегръдки. Но преди всичко това има една древна българска тайна, която малко деца знаят. Готови ли сте да я открием заедно? Хайде, вземи си въображението, защото сега започва първата голяма загадка на Чудознайко. Тайната на коледарите. Готови ли сте да дойдете с мен в този вълшебен свят, за да ви покажа една истинска магия? Хей, приятелче, грабвай искрата, защото започваме. Политаме! Леле, на какво красиво място се озовахме. Знаеш ли къде се намираме в момента? Сега сме в едно истинско коледно българско село. А какво се крие тук, освен красивите лампички? Ще споделя с теб една невероятна традиция. Точно на бъдни вечер, когато небето е най-тихо, когато всички запалват свещички и чакат чудото на Рождество Христово. Коледарите тръгват по тъмните улици с една специална мисия – да носят здраве, да пеят благословии, да съобщят благата вест, че се ражда Христос. И слушай сега, тук идва тайната. Всеки коледар носи със себе си коледарска гега, а тя не е каква да е. Гегата е дървена. И най-често от дрян, силно дърво, което никога не боледува. Затова и хората вярват, че който бъде благословен от коледари, ще е здрав цялата година. А знаеш ли какво пеят? Магически благословии, които сякаш отварят вратата на доброто. И когато песните огласят къщата, хората се усмихват. Даряват коледарите с червени ябълки за здраве, кравайчета за берекет, орехи за мъдрост и понякога малко пара за късмет. Всичко си има значение, всичко е благословия. Знаеш ли кой може да бъде коледар? Помисли добре. Помисли ли? Малки момчета и момци. Да, точно като теб. Коледарите тръгват по тъмните улици. Дружина, група приятели, облечени в топли носи и калпаци, преметнали ямурлуци и в ръце гордите геги от дрян. Представяш ли си? Вървите заедно, крачка по крачка, звездите светят над вас, снегът проскърцва, а вратите се отварят една по една, защото всички чакат коледарите да донесат здраве, благословия и светлина. И най-хубавото, коледарите пеят, за да влезе доброто в дома. Песните им са древни, пазени от векове. Ако ги слушаш внимателно, ще усетиш как сърцето ти става по-светло. А ти знаеш ли коледарски песни? Хайде, ще я изпеем заедно. Готов ли си? Ако си го изпял, значи току-що отключи първата си коледарска сила. Гордея се с теб. Имаш точно 24 дни, за да се подготвиш да бъдеш коледар. Но знай, това е само първата загадка, първата тайна, първата искра от нашето голямо декемврийско приключение. И най-важното, магията търси точно теб. Ще откриваме ли заедно останалите тайни на България? Аз ще те чакам. Там, където започва чудото. Там е Чудознайко. До следващата неделя!